Тони, ти до сега ми обяснява, до преди 2 часа ми обяснява как ако обера магазин ще ми направиш смъртна присъда, сам ми кажеш, че ако обера магазин може да си изчиста досието. Ако си полицай. Това какво Аз значение има? с този, който е... Като съм прокурор, да не да е много по-различно. Пак съм към служебно лице. Беги. О май год. Мога да скачам обаче, това е лошо. Къде съм, бе? Тук те дърпам денка, брат. Това само те питам, имаш ли право да джобиш докато съм мъртв? Ще съм си... Да. По правилата на сервера имаш право. Да те джобат. Пак ли идваш да ми говориш за тази ситуация, Не бе, питам те просто дали имаш право. Който и да е, дали има право да джоби докато е мъртв. Добре. Да. Окей. Благодаря. Който е. Пичове, аз желая да се махне на Толи админ менюто. Тонка. Верно, брат, няма да е лошо. Аз също, но не е, че Антони не трябва да има админ меню. Тук съм съгласен. За първи път съм съгласен с него. Радо? Кажи. Тук много хора сме съгласни на Анатолий да се махне админ менюто. Вися, вадите такова тежко оръжие. Казах му да не такова, ама мисъл да не... Радо? Си стой малко да се изкажеш, ще забравя мисълта. A few moments later. Буквално бяхме първия път хеликоптера, двамата с него. Някой има ли клипче просто да покаже? Да не спорим. Нямам клипче, аз ако клипвам с револвер. Аз клипвам, ама не знам дали съм бил там, което... За какво отговорите. Я покажи първата болница. Не е бил. Не знам. Не е ли бе? Веном, ти клипваш ли? В никой ситуация не беше. Какво не съм? Аз возихте ме 1 час. На Белезници съм бил и съм гледал по сестрената. Веном, ти клипваш ли? Не. Ето, аз се бих клипвал как спа на микро. Добре, аз имам следния... на тебе много ти тежа за това микро, да, спалнал си го, какво? Виж преди да... Колата, която карахте си беше спалната... Не е спалната. Колко, откъде си направил пари за Панамера? Айде, моля се, бе. С футоник. Абе, що не може да си извадя колата? Кмета, брат, Денка я чака. Ма я чакай, бе. Той кмета, откъде ги прави ти пари? Смисъл, копа ли ги, хо? Да, знам, брат, той може да си прави някакви бизнеси, ти откъде знаеш. Вие откъде знаете, че той... Чакайте, вие откъде знаете, че това кмета ви е страдал? Много ми е интересно. Аз да съм казал, че кмета ме е стрелял. Току-що какво говориш? Ти в момента каза кмет откъде ги вади тия пари. Стефанов го каза това. Абе ти наркоман. Чакайте, бе, вие пили сте всичките до един, бе. Стефанов вика, той е кмет, брат. Аз казах Анатолий, говорих за Анатолий, не за кмет. Аре малко щенец. Добре, ти току-що каза, че той е кмет и попита кмета откъде копа тия пари. Нещо не разбирам. Ама добре. Не, ти... Сета, бе, сета. Стефанов го каза, аз говорих за Анатолий как си спамва оръжията и колите. Добре, аз само тъмън така и така сте тук. Анатолий има Урус, има Панамера, която много бяга, едва ме хващаме. High Speed не мога да я фане. Фултунинг, микро и 50-ка. И SNS за черешка на торта. Значи микрото го обърках с... Какво беше това? Пистолета го обърках с... Чакай. Анатолий, ти хубаво си го объркам, ама има много добре знаеш, че мога да си го изтриеш от менюто. Да, ще го изтрия, ще го оставя в хазната. Ама що не го изтри преди това? Ама аз не съм стрелял с него, бе. Факт е, че го имаш пак. Ма няма, ако не е стрелял с сета. Нещо друго. Аз стрелях с микро SMG-то. Заради това, защото вие почнахте да стреляте с тежки оръжия. Ако не бях почнал да...
Чакай, не ма прекъсвай, бе. Ако не бяхте почнали да стреляте с тежки оръжия, аз щях ли да стрелям с тежко оръжие? Над болница. Аз отидох. Господа полицай, господин полицай! Господине! Спри бе! Шало! Ела, бурсук. Пах ти простия полицай, виж го как не спря бе! Кой каза бурсук? На мене, бе. Не на тебе, бе. Няма да Не, се бе, примери. Не бе, тук момчето вика. Значи, Така. Анатолий, нито една от колите му, която има, е с негови пари. Аз на кой Нито парите бе? нито едно от оръжията той не На е кой ходил да парите, фарми. бе? На кой парите бе? Анатолий. Добре, верно, на Ма този на откъде къде ги имаш тия неща бе? Къде имаш тази кола примерно? Не са фармени. Мисъл, Добре. взимани са от... Мания се не сте, И откъде също има пари този за тази кола? Анатолий, Ми е интересно. Анатолий и Станимир ми се хвалят как са намерили абсолютно всички локации. Еми намерихме ги, брат. Търсихме и намерихме. Ето Ама така не- елементарно. Не са намерили всички локации, само ти кажа, не всички. Значи, Един ден всички чакай локации. малко, чакай. Значи, аз ако съм се телепортвал на локации, аз толкова ли съм прост, нали на логотата излиза, бе? Къде съм се телепортвал? Нали ще ме следят, ще го копират локацията, ще я поставят, ще видят. Ти като си ги търси от 3 часа, аз ще седя от 3 часа те гледам дали търсиш локации на много клип Ама или то там го на има телефон. в логотата, бе. Лого. Логотата. Добре. Логове, да не се да. Логове се казват. Добре, аз имам само един въпрос, понеже питах Денката, ама аз не съм сигурен, че това е така. Може да се джоби някой докато е мъртв. Да. Е. Да. Добре, Как не, бе, не, брат? питам някой от онарите, сега не питам. Няма как. Така, по принцип, ако трябва да гледаме роплея като ситуация, най-логичното е по принцип полицая да джоби без значение какво се случва, защото може да има нещо, което да бъде застрашаващо за неговия живот. Де факто, защото сме малко хора, не го правим в момента, защото... Ма чакай малко, човека е мъртъв. Той след като го събуди, той е на морфин, той не може да мръдне, как ще го джоби докато е мъртъв. А ако някой го излекува и го разстреля, това е чист power game. Да, бе, ма, виж сега, Ако правиме, ако човека има прямо бомба в себе си, образно казвам. Ма чакай, ти мога да обискираш Или се това начало, направи. че трябва да му вземеш всичко, където там, не, където да му има. взимаш, само да го провериш. Можеш, да, ама той ми взе нещата докато бях мъртъв. Той ме Ай, не разгърмя знам. и ми взе нещата, брат, сега беше малумно. В този случай си има грешка. Еми, Така, брат, чакай, съди го. като има грешка, защо тойто, който беше настрелян там, не знам какво толкова, той си го направи ролплея, че има жилетка и че си има оръжие. Аз от тогава си джоба хората, аре малко стигнете и вие. ма какво да се Но стегне, като брат? някой Какъв Ама е ролплея чакай, да ме бе. изджобиш докато съм мъртъв? Страшен на ролплей. Анатолий, на Радо... Чакай, бе. Трябва да... Ти Чакай само малко, бе, Анатолий не чувай. Радо изкарваш виновен на Денка. Анатолий и Радо... Анатолий, Чакайте тихо, малко, Денка, бе. Тихо малко. Анатолий и Радо, като имат жилетки, те могат да го роплейнат, че съм ги прострелял в жилетката и са като нови. И в патрулката ще ми насочат оръжие, Добре, айде, аз какво аз правя? пак не разбирам това Изяждам каква го, логика беля. има с това, Аз че ще ти ви си ме кажа, джоби брат. докато съм мъртъв, брат, наистина. Не, той е много прост. Ма какво съм прост, аз не виждам Не, логика, ти може ми би, почна да Радо, ми може говориш да за някакви обясним, други хора. защото това е много просто. Добре, айде да ми обясни. Всичките не могат да разберете. Ма ти не му Виж сега, обясниш. по принцип, трябва полицаите да могат да джобят всеки докато е мъртъв, защото ако те защо? излекуват, примерно лекуват и ти си вадиш оръжието и започваш да ги Това е стреляш power в него, gaming. какво Това е да power правиш. gaming. Това е power Да, gaming. ама някой ще го направи и по-добре И ще ходи на задачи. да прекърсват. И Не. това къде тонката си го ролплейне там, Момчета, също това е една Това, от че опциите. някой е възможно да наруши правилата, означава, че трябва вие да си нарушавате Но и ти ролплея. ги Няма наруши. смисъл. Виж Какво сега, съм но и ти ги нарушил? Кой наруши. съм нарушил? Няма нито Ти едно падна правило, от което... колата. Ти падна от колата и започна да стреляш жорката. Чакай малко. Слушайте малко, Това, бе. че аз просто... Той героя ми е паднал и е станал, щом героя ми е успял да се случи това и съм направил няколко крачки, аз не съм умрял на место. Някакво заради това има тази хелт система. Ако умра наистина, тогава съм умрял. Нали, аз не съм стрелял в същия момент, в който съм паднал, нали, осъзнаваш това нещо. А и плюс това в разгара на гонката, брат, и на стрелбата не е такъв проблем, не знам за какво ревете. Като той също ме За да стреля през паднеш- цялото време. За да паднеш от колата през жама, както ти си направил, трябва да си караш с някаква бърза скорост. И да Брат, си бях закрил. с 70 буквално. Значи, Аз чакай, бях с някакъв щом- умрял джип. Чакай, С пукана всички. гума. Щом толкова много се говори за хелт на Керо и така нататък, официално предлагам на Тонката и на Радо да се направи, като изхвърчиш през предния прозорец, автоматично ти трябва леко. Да, то по принцип така трябва.
Но след това, това Ама не е, няма вариант, това това не е не важно е в момента. правило. Слушайте, това в момента не е важно. Аз не съм нарушил правилото по начина, по който ти го направи. Защото ти просто съсипваш ролплея, за да може евентуално някой да не пауър геймне, брат, което е безмислено. Ако някой го ревайвнете и той почне да ви стреля, това не е ролплея. Разбирате ли, ще ходи на задачи или там каквото искате да го правите. Няма Добре, смисъл ние в ти това. казахме какво... Ние ти казахме Както за какво... бандити му претърсват полицаи, докато са мъртви за ресурс, примерно в престрелка. Аз тогава защо не го полицаите трябва претърси да могат като да го убих? претърсват. Защо тогава не го Какво? претърси като го За убих? тебе. Ама не е тъпо за мен, аз не съм му направил мръсно, вие ми правите мръсно. Не, между другото, майтапа на стаята кара нещо много хубаво каза. Всичките възможни бандити, които в момента са в сървъра, всичките се възползват от това, че като бутнеш полицая, мога да му вземеш оръжието. И Добре, всичките аз не карат съм до взел втора абсолютно фаза. нищо, де. Чакай малко, не прекъсвам. Добре, дай. Аре, слушайте се, уйдете. Така. Което означава, че това се случва супер редовно. От всички. Тебе, чакай, извиняй. Да искам. И ако едните могат, няма лойка и другите да не могат. Значи аз искам да кажа последно нещо и въпроса девкам. Значи, тоя Денка, ти се обвиняваш другите хора також. Аз Ние съм- не сме се... Да, ние не сме Денка, си да. карали ролплея до края, това онова. Добре? А ти когато беше във втора фаза паднал напълно умрял, защо говореше през цялото време? Чакай, аз си правя ролплея, бе. Аз по един или друг начин пак си правя ролплея. Ама ти нямаш право да Ти говориш, бе, отдавна брат. си фейл от ситуацията. Няма значение дали е фейлнал или не, ти продължаваш да го плееш до края, докато не свърши цялата ситуация. Аз нещо Денка, нарушил ли съм? Мокнете малко. Аз нещо нарушил ли съм, като съм говорил, че съм умрял? Аз нещо... почнах да се чакай гърча. другото. Мокни Другото, малко и ме което е. слушай, бе. Прекъснах Няма да те. те слушам. Еми ето, заради Аз това нищо не... тръгнах да говоря, аз Тебе, тръгнах да това говоря. мукнете и двамата. О, не дейте вика един през друг, ще А, така. направим на друг главата наистина. Не знам, дори в момента не знам за какво спорите. Ако имате клип, го покажете. Аз примерно съм Значи, клипнал не как знам момчето кой на ма Джой да мютна. съм мъртъв. Значи аз тръгнах да говоря, той почна и той да говори. Добре, Аре, давай, мукнете един давай, по той един. говори. Докато се, Ти ми зададе въпрос, аз си... Добре, Мукни чакай бе, малко. момчето говори бе. докато си мъртъв, как ме притърсваш, бе? Как разбра, че има микро Ами SMG отнете го и сега да пистолети? говори. Кой бе, аз ли бе? същия. Не, аз просто му стъпих. Така, Анатолий, ти си единствения, който абсолютно целият сървър се Добре, оплаква от абе тебе, след питате ние нещо. двамата Добре, го предим. отговори на въпроса. Чакай малко, аз ще си отговоря на въпроса. Ма не смени темата. Така, ти Тапако си единствения от целия сървър, след ние двамата, който целият сървър се оплаква от тебе, че не мога ролплеяш. Второто, аз си почнах като говоря, като бях умрял, почнах да се гърча, виках някакви такива Значи още един правех. път, ако ме обидиш Така, с нашата ще мукнеш изселя. ли? Така, ще мукнеш ли? Другото, което е... какъв друг въпрос ми зададе то? Защо го джоба докато си мъртъв? Нещо да съм ти взел като съм мъртъв и... Няма джоба- значение, нямаш право. Аз Нямаш право искам да да го правиш. видя... Аз не... Мокни бе, брат. Искам да видя просто за какво ще става на въпрос, за какъв твой абил става на въпрос. Ти си го Не изджобил страда докато си бил, бил защото мъртъв, както така си. ли? Мокни малко, Нотков. Не Не, си бе, бил питам в просто, че не ситуация, разбрах. бил си там. Да, изжобих го, нищо не съм му взел, провери го за тикета, да видя какво е взел. Защото той не справя да се бизо правата, нито една добре. стотинка не е изкарал, нито една стотинка, от която всички коли има и съм фул тунинг, не ги е изкарал заради тъпото му админ, дето Денка, гиф слушай мъни. малко. По принцип, Слушам те. не знам тия коли колко пари са, ама заплатата му е нещо от 1000 и... 2000. 300 ли? 2000, Колко е? нали ги правихме заедно? 1500. Така, 1500. Той има 4 дена плейтайм сигурно в този сървър. И тази заплата, като му се фармия е така, това знаеш колко много пари са. Не знам Ама дали... не, Радо. Дори го спете по часове. 4 дни, това са ти 48 часа. Нали така? Повече. Не, Повече са. 48 часа са 2 дена. 2 да. дена. Добре, 70 80, 96 Той часа. има 4 дена и 15 часа. 96 часа. Има 96 часа, 100 часа. то... момчето. И 11 часа. Да. 111. Така, 111 по 1200 колко е? Ма не, чакай, Или чакай. по 1500. Чакай. Аз ще обясня после какво ще правим. Ще нарочно ще го смятам така. Добре. Колко Точно стои 6500. Точно Стой. 6500. Така.
Дори да добре. сложиме още толкова, защото той е на 40, не е на час. Но да сложим още толкова, станат 200 и нещо, те стигат за едната кола с единия тунинг само. Ама Жоре, той Да, може да има и имаш други предвид, бизнеси. че Вие не го обрахме- смятате само по заплата. Аз съм съгласен. Обрахме банка, обрахме няколко магазина. Добре, колко дава? Ай, вие, един Може магазин? би не раз... 30к нещо такова. Искаш да ти кажа точно колко коли има. Ох, мале. 18. Точно две коли имам, другите аз казах и на Другите си ги тонката и на... Другите ще ги изтрия, да. Тенка, Но, върни ми пистолета. И Кой защото пистолет? не искам да се оплаквам от теб, брат. Върни ми комбат пистолета, брат. кой пистолет? Дет ми с Джой, докато бях мъртъв. Комбат пистол. Не съм ти взимал нищо, бе. Как да не си? Нали знам, че ми взе, видях, имам го клипнато даже. Комбат пистолета като Да, те атаковахме да. в нас. Не, защо ти го връщам, ти си Защо? паднал. Няма значение, брат. Върни ми го. Някакво изджобил си ме неправомерно, някакво мъртъв съм. какво става? Напротив, човек, това го изяснихме току-що. Значи не сме изяснили нищо, аз просто си доказах гледната точка и бях прав. Не беше Добре. прав. Всички Добре. ти го казах. Добре, ще ми върнеш и пистолета или сега трябва да се оплаквам Не. от тебе? Който, като е паднал, съм му го взел. Какво? Да, абе, аз искам в момента да кажа нещо относно това, маняка ме джоби докато съм мъртъв и аз му казвам са, брат, дай да не се разправяме, просто ми върни пистолета, защото не искам да се оплаквам от тебе, защото нали уж си пич и не искам да правим конфликти в стафа. И аз му казвам, просто си разрешим проблемите. Пич ми вика, няма ти върна оръжието и сега трябва да се оплаквам от него, защото ме изджобил докато съм чакай, бе. мъртъв. Абе, губи това не е проблем, ситуацията. че ще изджобил докато си мъртъв. Не, няма проблеми, да. Явно не го е разбрал човека. Ама Не е как да не е проблем, проблем? Как да не е проблем, бе, брат? Нотков, ако бандита може да джоби полицая да го цъка на втора фаза да му събере нещата, то това важи в обратната посока. Добре, по аз принцип. изджобил Абе, ли съм защо? някой полицай докато е мъртъв? Въпреки, че Ама имах това е възможност. решение, брат, Това, говори че се ти за не го- всички. Това, че ти не го правиш, не означава, че не е практика като цяло в сървъра. Това Добре, Ти си бе, общност, крайм. Нас определените хора, какво ни е Добре. бе, брат? Просто си такова тия. Ама вие сте Които общност, крайм. Крайм. Ма това какво Знам, значение брат, има? да, Ти ме да, изджоби да, докато брат, съм мъртъв. си. Какво значение има това, че съм крайм? Чакай. Моля ви се. Докато стана Някой, дума който за има пари, нерви, да го каже, брат, защото Брат, аз... вижте аз не колко мога да пари се имам, взема. вижте. Наистина Виж съм много колко пари просто. имам, гледай. Виж колко пари имам горе, бе. Нали ми обираш банки си много тегъв, бе? Не трябва ли да имаш там Парите милиони? от банката не Оф. ти от банката, бе. Брат, сета, не, какво да кажа просто. Джоиме се докато сме мъртви, брат и те така. Айде върни му оръжието, бе, брат. Не Какво? знам, брат, какво ти става, ако ще ми върнеш Оръжие, оръжието, бе, направо ще оръжие, ревнеш. бе. Слушай малко. Полицайите в Виж, истинския живот, принцип, докато някой умрял, го Окей, джобват. ти, бе. Така. Виж сега, по принцип, полицай, като те убие и те претърси, докато си мъртъв, дали ще те претърси на болницата, дали... Веднага ще ще кажа те каква е претърси разликата. където Не, и да не е. е еднакво. Сега ще кажа Тия защо. оръжия Обаче пак power ще отидат game в неговия джоб. Така е, докато полицай слушай, това слушай, няма. слушай, така е. Обаче в моя случай не е, защото аз успях без да ме претърсвате нито на репъл, нито никъде. Можех, никой не ме обискирал, можех сега както избягах, сега пистолета ще си бъде в мен. Заради това си го искам, защото Те те вкараха и изкараха в репел няколко пъти. никой не ме е По обискирал. принцип, да. Не знам за какво говорите дори. Никой не ме е обискирал, никой не ме е видял кой съм Нали и кой сега да е не било. виж, че съм те обискирал и искаш оръжие, бе, брат? Защото докато съм мъртъв, Велди го френ прост. Защото го направи докато съм умрял в момент, в който ме уби, ти ми взе оръжието. Добре, като си отишъл там на леглата, Еми тогава също никой не ме шайбите. обискира. Ама никой не го е направил. Кара ти го обясна, че в моята ситуация сега трябва да има оръжието, което ти си ми взел. Това искам да обясна, защото си ми го взел неправомерно. Заради това спорим и ти спориш с мен заради едно оръжие вместо ми го дадеш. целият сървър спори с тебе. Абе, Целият кой с сървър. целия сървър, бе? Спори, оня е умрел, онари и ти. Смутаняци. Пей, играйте си, не Нека ме ти върна си занимайте, много бе. зле, брат. Не мога повече да играя, тук нема време повече. Уди го френи, Нека ти бе. си много зле, брат. Играйте си, не ме Не, ти сте занимайте много с зле фалшивия двамата. роплей. Бей и от тук, бе. Добре, чай. Не, спря Ей. го местиш. Не го места, дисконектна го да не ме занимава повече и това е, отивам си на фитнес. Да ми ядат хуя. Пати, педалския сервер. Няма, то няма никаква лойка. Бей, какво ще се разправям? Те тия не могат мислят. Денка, брат. слушай, брат.
Слушай, разбирам, нали, да си го вкараш в колата, да ходиш да го в болница и в момента, в който стане, горе ръцете, така направи Тони и така той ме претърси, брат. Това не е докато е умрял. Да, мен дори не ме притърсиха абсолютно никъде, сега Така. щях да имам оръжието. Два Ако ти не ми случая го ти беше дадохме. взел. Два случая ти дадохме. Какви Два случая ти Какви дадохме. случая? Какво Ще ми ме говориш? слушаш ли? Единият случай е, като се изправиш от леглото и ми насочи оръжие, когато идва да слагам белезици. Така, ако Вторият това се случай, случи, това като се те нарича вкарам- Power Gaming. Това се нарича Power Така, Gaming. ще млъкнеш ли? Значи това не е един В вариант. другия случай, Няма в първи другия случай. случай. Първи случай нямаш. Първи случай в нямаш. другия случай, Ама първи като си случай умрял нямаш. и те карам към болница, Абе, ей, ти Кирк, можеш да го първи случай роплееш. нямаш, бе. Ти можеш да го роплееш като той, че има жилетка и можеш да ми насочи оръжие. Абе, приятел, не знам да знаеш, ма те чума и без да викаш. Значи Не, ти... ма уми сте, целият сървър ви говори, но и всичко Абе, нещо какво ми знаеш вие си колко ме ревете, вие си го интересува той дъвкате. идиот, тия идиоти какво ми говорят, бе, аз нали карам на Ма ти лойка. идиот са онери и са измислили Абе, боли ме правилата, кура, няма бе, кой е онър? Абе, и те са онър в някакъв пробит сервер с 7 човека, бе, ей, успокой се А малко, и бе. второто, което е, ти нямаш право да използваш това оръжие, защото е полицейско. Не ме, Както абе, Радо какво го ме използваше- интересува, че е полицейско оръжие? Радо го използваше по време на престрелката, после си ми го върна. Ако гледаш малко ролплей, можеш да видиш другите, като вземат някое оръжие, как си го връщат на полицаите Ма полицейско. не ме интересува, Освен че е ако не е полицейско крайно оръжие. оръжие. Аз попитах дали мога да използвам, никой не ми каза, че Няма не не те мога. интересува, прочети си правилата. Къде пише, че не Пише мога да го- използвам Combat Pistol? Къде пише? Покажи ми. Правилата. Айде, Не можеш да къде? използваш Къде? полицейски. Къде? Полицейско оръжие, маумик. Къде? Къде пише? Какво къде? Къде пише? Прочети си правилата. Не, то кажи ми ще къде, кажеш, кои игра да го правила? пише. Денка, той това О. оръжие го е взел от Сташа, брат. Това, Да, че той дори не си съм го го взел оставил, от не полицая, брат. е негов проблем, брат. Той Значи, не ви брат, каза, добре. И след това, вече съм му го взел. Вече го няма това оръжие. брат ти си... Ама ти ми го взе неправомерно, как ти го обясна, че си идиот? Неправомерно съм ти го взел и всички ти го обясняват това. Кой ми го обяснява? Всички Единственият, който ми онери. го каза е Стоянов, който Стоянов няма никаква И лойка аз. в главата. Ти си един кек Стоянов ти го 011. даде, Стоянов не аз ми е ти дал го нищо. дадох. Кой си ми дал, бе? Стоянов ти го каза, аз ти го казах, Първо Стоянов не ми е никакъв, въобще не ме интересува той какво ми е Жорката казал. ти го каза. Жорката нищо не ми е казал, не знам какво прикажеш, само ти и Стоянов И се пората Жорката ми каза. пробутате някакви неща. И само ти кажа, не ме интересува въобще какво вие ми казвате. Аз ви казвам, че няма никаква логика в това, което говорите. Вие ми казвате, че сте ми взели оръжието, ако случайно аз, като ме дигнете, power game. Това ли ви е риза да ми И вземеш ти- оръжието, докато съм мъртъв? Направо ти- пълнен и- несериозен ролплей, брат. Нито знаете как да ролплейвате, нито знаете как да си направите сервера, нито мога да правите скриптове, нито нищо не мога да направите. Добре, Нямам бе, знаеш, думи че просто. ти какво си направил? Помня се да правя някакъв готин ролплей, искам да направя още един персонаж. Те ми викат, не мога да ти направиш един персонаж, защото нямам си Ама ти не какво си. мога да имаш 80 персонажа, бе, Ма кой луд. ти говори за 80 персонажа, Защо бе? правите... Чай. Денка, защо на вас ви пука? Аз колко персонажа Да, имам, и това брат? няма никаква Аз- лойка. Аз ще игра, ако Аз искам и с ако 15 искам, мога да си игра персонажа. и полицай, мога да си игра агент. А Да. защото не е справедливо според другите хора. Какво Ама дайте на справедливост, бе, всички. брат? То няма значение, че ние сме админи. Дайте на всички, защо Да, има бе, лимит? брат, защо За първи трябва? път виждам лимит. Според някъде. мен, да, във всеки един сървър има сервер... лимит. Да, бе, Във ти ме всеки команди един си. сървър Във има всеки лимит. един сервер може да си правиш по 5 героя без проблем. Добре, виждал ли си Етелтрит как играе? Напротив. Виждал ли си Етелтрит как играе? Гледал ли си? Той Явно имаше... не си. Аз не И съм. Етелтрит е най-тъпия ролплей играч, защото на насочено оръжие той вади нож и ръга. Значи това е в конкретна ситуация, но аз ти говоря, че във всеки един сервер от край време, защото аз играя още от преди ти да почнеш да ходиш над масата и ти казвам, че има 1000 чарта, които мога да играеш. Не можеш. Добре, пич. Спориш с мен, който Кой аз иска играя да- в Five Искаш от над да 5 викна да ти години. го обясни? Кой искаш да викна да ти го обясни? Абе, Кажи ей, кой. слушай ме. Ама вие го Ако слушайте щеш, него, бе. ако щеш да викнеш попа, братле, армейския поп викни, никой не му ми кара, разбираш ли? Защото аз знам това нещо, защото имам опит в Iron, за разлика от тебе. Ти си Кирк, Кажи ми още кой си друг 8 сервер клас. Кажи ми кой друг сервер Във може всеки да един имаш сервер можеш да имаш, персонажа. във Добре, всеки един. давай. Даже самото меню, Давай. има скриптове, които самото меню ти позволява да имаш 5 персонажа. Искаме сега да ми викнеш, ако ще налично, ако ще и тук в Никой няма да ти вика. тази Добре, група да викнеш, слушай. да викнеш Добре, бе, някой Денка. онър на Не някой бе, сервер, не бе, слушай ме, който слушай ме. може да ти даде 5 персонажа. Давай. Аз
Аз Като съм ги owner. направиш Бил това, съм ще ти owner дам- на сервер, който съм ще имал дам- 5 персонажа. Ще ти Аз, дам аз... 7, ще ти дам 7 персонажа, ако искаш. Давай ми ги тогава, вече викнах. Аз съм бил Аз owner ти на казах. сервера. Ти си Твой стрим. ESX owner, братле. Ма то това е истинския сервер, това е от край време, това е Това е основата на... най-тъпия сервер. Ма то това няма значение да е ESX, това е просто LA основата, Chronicles- видовете скриптове. Буквално най-успешните сервери. Не е Хората... верно. Най-успешните Nuke, сервери си Nuke ESX. Roleplay. No драмата, no лага, М. турбо No, склада. не е ESX. No lag не е ESX. Не е верно. No лага ESX преди... В началото беше ESX, сега не знам какво е. Сега е QB. Да, и то беше най-успешен И- преди. Никога не е... Не, в И началото не най-успешен- беше QB, много добре знам. И когато е бил успешен, е бил QB. И това само ще ти кажа, че няма никакво значение. Вече ти обясних защо. Сега замисли се. Искам да ми кажеш, защо не мога да имам персонажи. Нали, мани правилата, мани. Просто се замисли. Нали, знаеш, че правилата, Така. за да ги има, трябва да има някаква логика за тях. Кажи ми защо според Така. теб аз не мога да имам Нали повече в- персонажи. В... Давай. Файзен се опитва да се доближи до Реалния реалността. свят. Така. точно така. Добре. Ти в реалния свят колко живот имаш, бе? 8 милиарда. Има 8 милиарда хора на света. Всеки един Айде, с сега неговия искам си да ум. се... Искам сега да излезеш, да излезеш от твоята кожа, от твоята душа. Ма това е метагейминг, аз не влезеш. мога. Това не е и да метагейминг. вле- Всеки един герой си има собствен ум. Това, че аз съм трети човек, който играе някаква компютърна игра, това няма никакво значение. Самият герой си е героят. И имам си втори герой, трети герой, както са Ти в ролплей животите. искаш да играеш. Ти в ролплей искаш да играеш. Ти си един човек в... Out of ролплей си един човек. Да, и в аз ролплей мога искаш да да си имам три. различни персонажи, мога да бъда ролплей- различни В видове ролплей хора. искаш да си трима. В ролплей искаш да си трима. Да, защото аз Еми, мога, защото сега това е ролева игра и искам аз да мога да се играм смениш. множество роли. Аз ако искам Искам мога да бъда твоя ум- педерас, ако искам мога да бъда твоя ум всякакъв. да се превърне в друг. Ама ето В то, това, смисъл, да аз вземеш това го твоя ум и правя. си- Както аз, примерно, моят ум работи последния начин. Виж го колко е тъп, той не ме му обори глупака. Бей да ходя на фитнес, че не мога да се разправя с тия глупаци. Това ми беше последния път, в който влизам с сервера. Това исках да избегна, брат. Исках да бъда админ, за да мога да не се караме, брат. Ама с хора без мозък, които са 8 клас, няма как да споря. Момчето ми каза, че не мога да имам повече от 2 персонажа. Защо? Добре, чакай. Мани, та няма смисъл да спориш, ще е някакъв тъп. Кой да Жора, спорим? брат, ти ни трябваш. Мани, денката е тъп. А, Сега говорихме обясни. нещо важно. Извиняй, ама трябва, брат, защото се нерва на денката. Обясни му, Денката. всъщност обясни ни, защо не може да имаме повече от 2 персонажа. Да. И Та, слушай по принцип- после Нотков, какво ще ти кажеш. По принцип, идеята за персонажите е на база... Втория персонаж би трябвало да се включи, когато казвам от моето време като админ, който съм бил, не тук по принцип и като 7 години опит роплей. И аз съм на 5. Така. По принцип, втория Че персонаж се е това, привлича. което първият персонаж няма какво повече да направи. Идеята на втория персонаж е всъщност... Не ме прекъсвай. Изслушай го. Добре, Слушай. давай. Така, идеята на втория персонаж е, че ти си приключва всичко, което мога да направиш с другия си персонаж, вече ти е скучно и искаш да направиш нещо ново. Да кажем, че в този сървър нещата се стоят малко по-различно и се позволяват някакви работи. Също с втори персонаж няма проблеми, окей. Но това не променя факта, че трети персонаж вече ти нямаш практическото време да сменяш всички персонажи. Разбираш ли? Нотко, сега ти кажи. Така. Никой, Разбирам те, никой кое от вас не живее казваш. в сървъра. Така е, разбирам те кое казваш, но това вече е по преценка на играча. Аз примерно един ми персонаж е прокурор. Мене главният ми ролплей е това е когато има дела. Дела в сървъра още няма и след като няма дела, просто ролплей ми е много малък с този персонаж. Аз за това И искам затова да имаш играя. втория. Да, обаче втория персонаж ми е ограничен да играя само полицай. И заради това има толкова тонове скриптове, които могат да си правя повече от примерно 5 персонажа и колкото искам, за да може да играя различен ролплей. Примерно, ако има много полицай, да кажем, ще играя крайм. Ако пък има много крайм, ще си вляза да играя полицай или нещо такова, да мога да имам различен ролплей. Нали, за да може на мен да ми е Виж, по-забавно, аз защото съм- това е целта. Аз съм съгласен с тебе, но пак казвам. Факта, нали, избрал случая да си прокурор, което е кофти като избор. Според мен, ако се направи както трябва и хората са сериозни, ще бъде много интересна професия. Да, аз съм съгласен, бил съм прокурор. Въпросът е, че в този сървър, докато не се развият нещата, ще ти е трудно. Така е, Но аз заради трети това персонаж, чакам. като се пусне в момента, Така. ти ще бъдеш прецакан от гледна точка това, че няма да имаш време реално да покриеш нито един. Не е вярно. Нотков, Кой ме премести, да? аз те преместих. Чуваш ма само ми кажи. Да, кажи.
че те му защото говорих ми по мига съжък сега на нещо тук ми важно. пърна нещо в Дискорда. Да. Доколкото разбирам, си говорил нещо за мене, Анатолий, Тонката, Станимир и Тошев, че нещо там за персонажите. Казах, брат, просто защото се изнервих. Казах, че Денката ми вика, аз ти го казвам, Стоянов ти го казвам, не знам си какво си, аз просто му казах, че не ме интересува кой какво ми казва, защото аз съм човек, който кара по логика. Аз по логика не виждам никакъв смисъл да нямам повече от два персонажа. Аз това му казах на него. Така, Витя, като искаш толкова много повече от два персонажа, де факто трябва да има само един. Аз съм ти дал още един, да се радваш. Добре, кажи ми. Добре, бе, човек. Като искаш толкова много да имаш трети персонаж, купи си там още 2-3 GTA акаунта и си направи още там 2-3 Rockstar акаунта и си има и персонажи, Ама колкото за си какво да го искаш. правят това? Има си специален скрипт в сервера, който позволява да Има. има повече Ама персонажи. ние като не искаме да ти даваме повече от два Защо? Аз това персонажа, ви питам, бе, брат. Защо не мога да ми дадете още един персонаж? Защото- Какъв ви е проблема? Слушай, така, ти първото, което и с единия си персонаж, не можеш да си завъртиш ролплея, да си направиш всичко, не можеш Виж, да могнеш с слушай него ме, да само направиш. ще ти кажа, че това не е Втория твоя персонаж, работа. Да не говорим за него, Приятел. а искаш и трети. Виж са, това дали аз мога да смогна с ролплей, това дали как аз си играя ролплей, това въобще теб не те засяга. Това, което теб те засяга, ти да си онър на сервера и да правиш, нали, там какво трябва да правиш. Аз като искам още един персонаж, мен ми се играе някакъв различен ролплей. Един ми персонаж е малко ограничен, в момента трябва да се развие сервера. Втори ми персонаж е полицай. От него не мога да играя крайм и аз съм заключен да играя като полицай. И аз не искам това да се случва, заради това искам трети персонаж, който мога да играе Напротив. крайм. Еми, Не бе, напротив. Напротив, Значи аз ето имам- сега ти го обяснявам по ролплей как можеш да си го направиш. Влизаш си не от полицейския персонаж, а от другия персонаж, играеш и с него крайм. В момента, в който пак трябва да ставаш прокурор и да си действаш като прокурор, намираш някой полицай от шефовете, говориш колко ще ти струва да си изчисти досието, отиваш при кмета, който Значи това в няма как да се момента е- изчисти досие, след Напротив, като не аз може. спра да кажем, чисти се досие. няма такова. Особено човек. ако нямаш убийство на полицай и така нататък, някакви тежки престъпления, ако имаш примерно просто обир или бягство от полиция или неизпълнение на заповед от Абе, длъжностно лице, Тони, ти до те сега не ми са- обяснява, до преди 2 часа ми обяснява как ако обера магазин ще ми направиш смъртна присъда, сам ми кажеш, че ако обера магазин може да си Ако изчиста си- досието. Ако си полицай. Това Аз какво ще значение влезеш има? с този, който е... Като аз съм ти казвам прокурор да не даде прокурора. много по-различно. Пак съм към Не, служебно лице. по-различно е. Тонка, може ли да служебно кажа лице само е нещо? по-различно. Абе, много ви Тока, куца може да лойката, кажа брат, нещо? и въобще Дай, нямате... Кажи. Нотков, А, мокни. Може ли аз да кажа нещо? По принцип в Давай. другите сервери, даже втори персонаж в момента, дето го даваме, не е окей. Защото в друг Сигурно сервер... си, бе. Чакай малко. Аз Стефанов, ще говоря. мокни, бе, човек. По принцип в другите сервери, лично аз съм обиколил много сервери, за втори персонаж дори се плаща. Концепции. виж сега, Добре, не Аз се имам плаща концепция, концепция. За втори персонаж се иска плейтайм плюс концепция. Значи аз имам ти- концепция. Аз имам два концепция, персонажа- 15 пъти казах, че имам. Да, ама Playtime? плейтайм нямаш. Първото, което Чакай, за какво ми е имаш- плейтайм, не разбирам. Аз колко плейтайм трябвам, като то няма хора в сервера. Аз постоянно Защото трябва по да цял си ден развил седя. По цял ден героите. седя в сервера. Какво да развия повече? Имам кола, имам пари, в генг съм, прокурор съм. Какво повече трябва да направя, момчета? Ами, върти си Не- някакъв друг ролплей, бе, Ама- с този прокурора можеш да правиш Стоянов. много ролплей. Ама като няма- крайм, да се играе крайм. Чай. Стоянов, цял ден седим в сървъра, брат, и ще Брат. ти кажа колко човека имаше. Имаше аз и той. Играеме си Седим цял ден, стафа, докато вие брат. играете Майнкрафт, брат. И какъв ролплей искаш да е такова? минути Майнкрафт. Ай, моля се. Да, не Да. повече. Ама пак въпросът е, че ние сме само двамата, брат. Какво искаш да правим двамата, като сме само? Добре, да ние като направим ден друг плейтайм. персонаж, как? Добре, ето даваме ти трети персонаж, като сте само двамата, какво ще правиш? Идеята ми е, че като имам трети персонаж, ще може да си играя ролплей, който аз искам да играя, защото аз така съм заключен да играя ограничен ролплей. И аз не Добре, разбирам, Не, за- аз не Ето, виж разбирам, сега, момчета, виж какъв сега, е... задръж малко. Ето ти логика. След като за момента нямаш ролплей с прокурора, прокурора като персонаж бива изтрит, на тебе се дава друг персонаж, с единия персонаж си полицай, с другия персонаж бъди гей. Значи това, че И в тогава, момента няма когато- ролплей, не означава, че в бъдещето не може да има ролплей. Като му дойде време в бъдещето, аз веднага постоянно по всяко едно време мога да ти дам трети персонаж, тогава ще си направиш прокурор, когато Добре, и има защо нужда ще от ми прокурор. изтриеш героя? Добре, искам... Слушай, изтри го, но след това искам да ми дадеш всички пари, същата кола, която съм имал, същите айтеми, които съм имал, същото име, всичко същото искам да ми го направиш, Ако искаш, когато... ако искаш когато всичко имам да ти е първото дело. същото, тогава напусни, не бъди прокурор и просто стани крайм.
А защо да го правя това при положение, че мога ми направи още един герой и да не се занимаваме с тия простоти? Аз не разбирам, какво ви спира на вас да ми направите трети герой? Нотков, ти с този персонаж, принцип, колко пари, абсолютно нищо колко не пари ни спира. имаш? Нищо не спира, обаче Всъщност нямам много пари в момента, защото си купих колата му, тъй че... няма без смисъл някакъв да смисъл. правим Пак е сега, 80 Нотков, стой малко сега. Нещата ще ти ги обясна така. Ти в сървъра играеш, да речем, от 2 дни. Примерно. Не играят Playtime повече, ти но сета. не Да, знам колко добре, е. сета, няма значение. Така, примерно. Тук има хора, които са в сървъра, още преди изобщо сървъра да бъде пуснат и преди да се играе в него. Добре, и това какво И, значение има? примерно, аз мога да ти... Има значение. И мога да ти Добре. посоча, примерно, Капо Вердето, Денката, Тошев, който е оунер. Така и какво? И така нататък, и така нататък. Тези хора имат максимум по 2 персонажа. Добре, това какво значение има? Това пребава развитието на сървъра, момчета. Защо да пребава развитието? Как, по какъв Че те начин? не ги искат. Сега, защото ти не чакайте, можеш да не обърнеш можете внимание да- на персонажа, Не е с вярно. когото си тръгнал да играеш. Обърни внимание на единия персонаж. Момчета, вие Ролплейвай не с него. трябва да ми казвате аз колко време да обръщам на персонажа ми. Това аз го решавам. Не вие. Добре, аз решавам дали да ти дам трети персонаж и решавам, че няма да ти дам трети Добре, персонаж. ти решаваш, и ми че ще няма ми обясняваш. дадеш трети персонаж и аз решавам, че тук повече няма да бъда админ и може да си развивате сървъра, където сте играете само админите и да не ме леки занимавате. успехи ден. Айде. Леки на вас.